Това е втори амур. Нямам нищо против. В момента правим видеоклип. Това, което чуете в момента, е аванса на пръчката. Маринчо Багаров му са изпотили очилцата. Отново аванс, малко разводняваме клипът, но така се ващат големите риби. Багаров, здравейте! Багаров, малко за репортера, ако обичате, внимание. Да, продължавайте. Съпчо се смени Бански, защото на предния амур си намокри до парягата. Да много хванем тос, да имаме тос добър късмет, Свети Никола да бъде с нас. Това е определено по-добро от това, което аз се похвалих преди малко. Този кеп сигурно няма да се счупи. Айде, покажете тук малко, така, малко фоторепортаж, ако обичате. Айде, Багаров. Багаров, обърни се насам, не де да даваш гръб на камерата, ако обичаш. Точно така, точно така. Браво! Може да махнеш едната ръка? Добре, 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 добре. Я да го видим по-близко. Това добро. Добро същество. Айде. Тихо, следваш стана, бе. Те са ято, не знае, че хората. Пасаж, не е ято. Искаме да установим точните килограми на това животинче. Обаче, ако обичате, откачете тежестта от живарника, кипчето т.е. да не я теглим заедно с кипчето, защото няма да е честно. Спокойно, спокойно, Съпчо. Абе, Съпчо, какво правиш ти, бе? Била майката. Ай, стига, брат. 8800. Тук пише 8800. Марин Багаров в момента ме води с 2 кг и 600 грама. Репортажът приключи. Ден.